Према, няма палиш TNT, защото ще гръмнеш нещо неясно. Не, искам да дай направим. Аре бе, човек, няма да гърмиш нищо. Няма да гърбя, ще грифам. Значи вземи ми бронята и пазя как живота си. Да, ще си взема за мене, благодаря. Да, викам се. Ти взе половината неща, ама. Другата броня, само каска ли? Така. Охо, бърси за айтемите. Легендарка, айрона. За какво да режиш легендарка в тебе? Да знам, ако трябва. И сега ми дай, и сега направи такива. Редстоунните торчове. Може ли аз да го гръмна? Не бе, аз ще грифам някакви къщи. Ама може ли аз? Ти не знаеш как. Знам. Не ми е за пръв път. Не бе, аз ще ги гърмя с тинти и стрелвачки. Тинти и стрелвачка ще правя. Да, сванах и аз знам как се прави. Я ми дай една кофа, бе. Кофа за вода. Да, забравих да ти кажа. Знаеш какво имам аз? Какво? Имам титла. Да, бе. Познай каква е тя? Админ. Слушай сега. Да, я! Унармет Кинг. Да, да я видят хората. Добре, но ще ме върнеш, ясно? Да, бе. Аз не съм като някакви хора. Тито. Те ме дай. Мое. Не, аре бе, човек. Шегъм се. Те ще цъкна. Аз съм Кинг. Да, я напиши нещо. Какъв ти Кинг гоните, бе? Нали използвах? Не съм Кинг. Няма, махнали ти са? Да. Не бе, бате. Трябва да напишеш титле и да я сложиш в книгата на Туи. Сега сега виж. Ао! Аз съм царя. И ето гледаш за 1 час как се става цар. What the fuck? Добре, имаш ли нови китове? Те ще пробвам. Всеки съм да направя реструктур. Абсолютно не. Ема все нещо върши толкинг. Не се знае. Окей, аре, дай ми торче. Редстон торче. Чакай малко. Трябва ми... Я пак не напиши, бе. Какво да напиша? Напиши нещо. This is my king. Хакер, читна си го. Читна го ти. Читна си ти, бе. Не съм, бе. Тя админ ли си? Я видим дали имам гаме моде. И всяко имам мале. Това вече е безумно. Изписа ми нещо, но нямам гейма моде. Пише нещо зелено, ма не разбирам. Не бе! Спри бе! Спри се на някой за нас. Да. Кой това? Чакай, май на писмото ли пише, че съм Кинг? Не пише. А като му убиеш, дали ще пише, че съм Кинг? О, бати, виж! Бати, знаеш го намерих! Има продължение! Ти си тук. Мога да се купя 2 уидър глави, ендър спаунер. Уау! Къде го пишеш това? Значи напишах. Така? И най-долу, и нали има 2 листа? Да. Начни ги. Да, има продължение. Баби, кана. Ендерман някакъв голям спаунер. Това да не е Ендер Драгон спаунер, представи си. Ендерман, лор 1, лор 2.
Ако това е Enderman Драгон спаунер, бате, тук има само Ендерман спаунер, бе. бе човек, ако това е Драгон спаунер, тук ще летят навсякъде дракони. Представи си. Ари, бъде, оче. Има някакъв хелка нещо си лък. Какво? Хелка нещо си лък. Хелка е Ага. лък. Ето сега той. Зомби пигман спаунер. 10 000. Да, 10 000 за бикън. Не, имаме си бикън. King Chestplate. Аз съм King, трябва да си купа King Chestplate. Не! И King брат бе има. Добре, къде е айрона? Но идея. Нали ти го дадахме? Аз го прибрах някъде. Не знам. Това трябва да го търся. Половин, спек, търсене. Айрон. Намерих го! Отворих си често. Намерих го! Да, ти знаеш къде? Колко стака имаме? Един. И сега гърма къщата. Зми. Аз съм цар, мога да правя каквото си искам. Искаш ли да измам? Не дей, защото ще си изгубим всичко. Сега снимаш между другото, нали? Да. Не дей пред клипа. Не, точно трябва пред клипа. Направи ли кофа? Да. Я ми я дай за малко. С вода. С вода. Ти имаш? Нямам, искам да направя нещо. Не, после. Абе, за къщата искам да направя нещо. Не, после. Като се върна от световното приключение на Фин Джейк. Защо спи и Аз съм полшенка? Защо спи полшенка за едното нищо? Да съм по-бърз. Искаш ли тухли? Може. Как искаш да умреш? Не беше! Ау! Уй, каква дупка! И ти взе клея! Така се взима клей! Уй! Стига! Спри! Ще умра! Ще убиеш краля! Стига! Чила! Уй, не! Тундра! Кул! Я дай кирката, бе! Не е сменен. Отиди хома, бе! Сега бе, чакай. Ми дай кирка, лопата и броня. Ти си тъп. Така се копае кол, бе, брат. Копаене на кол номер 1. И сега ще умреш. Не. Гледай го, бе! Дай бързо кирката, бате, боса! Нямам кирка. Отиди в хома, бе! Гледай какъв равин направи! Бате ме, айрон! Изкопах ли го? Не, то не може да се копае. С кинчи. Не може, искаш да видиш. Къде е айрон? Уха, и тук е айрон. Айронче, Бате, дай кирката! Адиос, айрон. Защо не го изкопа? Изкопа се. Айронче. Тук само... Цяло едно айронче, цяло. Така някой са го тронали. Къде бе? Не мога да кажа. Опа, виждам някакъв. Сега ще го тръгна. Чакай, тук е. Да. Очах свич. Деми. Нема. Аре бе, нали сме приятели? Да, ма ти не ми носиш нещата. Този са го тронали, бе. Чакай. Имам яка идея.